ще ми играе на таблета, където имам самия акаунт и където ми е самото видео. Ще правя. И сега оставям на Мишо, той тук ще прави каквото ще. Така, аз тръгвам. Оставям. Няма да потушвам. Здравейте, хора! Липсвах ли ви? Вие на мен, да. Днес съм решил да изпълнявам малко мисиите на Емо, защото има много мисии, а сезона свършва чак утре. И затова малко ще се постарая да стигнем до 50-то ниво, до края на Brawl Pass-а, за да отворим легендарен стардроп. Дано да стигнем и да успея да му изпълня мисиите, без да се побъркам. Не, пукнах. Пукнах от траш. Не! Честно да ви кажа, малко ми е скучно да играя сам. Yes! Изпълних на Емо 2 мисии и ще дам play again, защото не ми се цъка екзит, след това отново плей и затова го правя по бързата процедура, както аз му викам. Хора, буквално допреди малко валя. Не знам дали при вас е валяло така, както при нас, но валя много силно. Не съм сигурен това какво беше. Буря ли беше това? Гръмотевици ли бяха? Не знам какво беше. Ама беше много силно. Буквално не знам как майките ни стояха навънка. Буквално валеше толкова силно, че буквално прозорците бяха мокри отвътре. Представете се. Не, пак ми бъква. Аз не съм я опил, да сме лъче. Аре бе, нашите! Аре бе, отбили ви е страх. Добре, нашата моля да е страх, ама Рикото. Аре бе, връзката, аре бе, гадженцата. Между другото, хора, не знам дали знаете, но има такива слухове, че Пайпър и Рико са гаджета. Аз не съм сигурен за това, дали може да има нещо такова, но не мисля, че са гаджета. В смисъл, не мисля, че могат да... Не мисля, че са гаджета. Да, аз съм токсик. Като мина предизвикателството, веднага станах токсик аген. Да. Къде е стигнала? До никъде. Не съм до подкрилата круша. Оле, хора, гледам от тук Мишо идвам да го проверя. Съм стъписана аз малко. Да. Спреш да справиш майки. Само едно ниво, че Да, пак е нещо. Да видим
Какво ще се падне от старата ръка? Нищо няма се падни. Хора, аз пак отивам в другата стая, ми ще пак оставям тук сам. Да видим какво ще направим. Махай се! Махам се. Не те искам. И така, хора, изгонихме Емо. Хора, между другото, след малко ще стане опасно, защото Емо има мисии с Манджи. А аз просто с Манджи съм опасен. Все едно да играя с Едгар на Сол. Той е много тъп. Той не трябваше да се доближава до мене, май. Тези са нубове. Ей. Хора, аз просто съм много добър с Мелоди, ама проблема ми, че е голям екрана и не съм свикнал. Мисля, аз не съм играл от много време на таблета на Емо и затова малко, между другото, аз съм забравил как... Не, горе-долу съм забравил как се играе. Нищо не си спомням буквално. Не, че не си спомням, ама не съм добър на таблет. Емо играе на таблет. Нашата е много слаба. Аз ако бях на нейно място, щях да победя. Любовна развръзка. Мелоди, баш сега не трябваше да пушкаш. Поне свърших мисията на Емо. Поне стигнах до ново ниво. Хора, само да ви кажа, че Емо буквално иска да се вдигне крол, но няма койнове. И сега аз ще видя колко койна му трябват. 2000 и нещо. От паса. Много ми си трябва да му мина. Сега се чудя да му взема ли едно ниво. Не. Защото като взема, че е 1000 койна, ще бъда по-близко до това, ще мога да дам просто 45 джема и да му бъде първа макснат герой. Хора, интересен факт за моя акаунт е, че нямам герой и на 10 левел. Аз само се ги апгрейдвам на 9. Иначе имам един, който ми е кандидат за 11, който е Леон. Аз обожавам Леон. Майко, тъс корейка стана. Майко, тъс много корейски знаела. Нищо, че е кей-попърк. Хора, аз направо ги научих как да играят и ги научих и да си лягат. Не знам с къде ми дойде това. Не знам защо, ама си мисля, че съм много кринч. Мелоди пита дали сме готови за рок. Като цяло, аз не съм срещу рок.
Аз обичам и рок, и поп, и... Аз всичко харесвам. Какво ми даваш дизлайк, бе? Аз съм толкова, че ви дава дизлайкове, бе. Бот. Хора, тук никой няма да ме оцели. В този храст мене и един не ме оцели. Фейк лов ли каза Тасла? Им получи 10 блинка. Аре бе, Анджело. Пълен бот. Нищо няма да кажа. Няма да кажа нищо за тос. Тапанар. Това видео като свърши, ще обещая не има това да го кътне. Мисля. Те са ботки. Хора, буквално нас... Какво? Моля? What? Какво? Как? Първият ми въпрос... Ама... Как, бе, брат? Как? Защо не ни се виждат спре? Да, брат, те ми дойдоха 2-3 в едно, брат. Аз какво да направя? Не! Поко срещу Еве. Ано. Хора, аз просто и викам Еве, защото ми е забавно да я викам Еве. Не ми е забавно да я викам Еве. Не знам защо. Еве звучи като българско име Еве. А не по-точно като турско. Не знам защо. Що да не те карам да отиваш там? Аре, Поко! Поко! Поко, що стрелна на там, бе? Хората Поко много ми ядоса. Поко мене много ми ядоса, брат. Да, брат. Да им беше дал пари. Пари искам. Искам пари. Пари искам. Кой нови искам? Вече няма мисии на нокаут. Мисля скоро да няма и на лайпаут. Що пък не? Аз не съм много добър с Еве. Хора. Между другото, не знам дали Емо ви е показвал профила ми, но буквално аз имам 14 000 купи, имам 41 героя.
О, наистина ли? Тя ми каза, аз съм човечен приятел. Really? Игра, ако може, не ми бъгвай. Ето. Kids follow mommy in Instagram. Аз и тук си пазя яйцето. Той ми уби яйцето. Yes! Спечелихме. Хора, между другото, на мене ми е малко скучно и не ми се снима. Преди да започна да снимам, аз буквално молех им да започна да снимам, обаче вече не ми се снима. Хора, от мен, чао. Ще отида и Емо да ви кажа чао и видеото свършва. Хора, Емо говореше с майка си. Емо, кажи чао на видеото. Чао, хора! Като гледам Мишо, направо голям прогрес. Чао, хора! Слей!